Средата на октомври може да е много вълшебна. Не мога да повярвам, че не просто лятото, ами и есента вече е в средата си. Седя и осъзнавам, че все повече неща трябва да бъдат променени в градината и днес ви каня с мен да оберем последните неща от корените, да очистим лихите и да си направим зелено торене, за което не веднъж сте ме питали. Този клип е сниман в рамките на 2 дни в една и съща седмица, миналата седмица, когато успях да събера каквото имаше, да изчистя което не беше нужно и да засадя това, което трябва да бъде засадено като зелено торене. Тук виждаме последните тиквички, в които имах щастието да откъсна. А това е доста успешният ми експеримент за много късни есенни домати, които са италиански сорт, помодоро или нещо подобно. Трябва да видя опаковката, но мисля, че беше помодоро. Бях насадила и цяла лиха с тях, но тя не беше успешна, ще я видим по-натам. Тук започвам с леглото с тиквичките, където имаше общо 6 корена тиквички и нищо друго. Тиквичките са heavy eaters, т.е. искат много хранителни вещества от почвата и трудно се комбинират с други неща. Това, което правя винаги, е да отрежа растенията, оставяйки корените в почвата. Малко е ветровито. Това са тиквичките, които изчистихме от леглото. Тук е хубаво въобще да не се стъпва и бърка. Трябва да изчистим и тревата. И вече може да се съди ръж. Сега, в тези тиквички се вижда, че има още някакъв живот, нали, тиквички, пораснали, все едно ще си кажеш защо ги отслупват. Но по-добре е на време да си засадите ръжта и да си имате зеленото торене, отколкото да пазите последно корените тиквички, които те няма. Ето тук се вижда последният оцелял. Но се вижда и че вече тези тиквички те не са в най-добрата си форма, така или иначе. Просто няма смисъл до последно да пазите растенията, защото те след студеното време наедряват, но самата тиквичка е твърда, не толкова добра за ядене. Така че било каквото било, тези тиквички те така или иначе дадаха много тази година. 6 корена, 65 кг, което значи 10 кг на тиквичка, като говорим без наторяване или само поливане и преди това компост листен. Така че да, изчистете си нещата, подгответе си лихите. По-важно е да се сеете покривната култура на време, отколкото до последно да пазите някакви неща. Сега, тук където в леглата има и треви между растенията, тях е добре да си ги махнете с коренчетата, така. Те са малки, и да прекратите съществуването им като цяло, защото и вашата покривна култура ще се мъчи да се бори с тях, нали, в следващия сезон да са задушени. Така че хубаво е да изчистите в крайна сметка тревичките. Ако има заскубане, тези можеш и да се отрежат. Сега като оставя телефона вече ще преценя, тъй като в момента не е толкова лесно. Хубаво големите корени като тези да не се вадят. Защото първо представете си, това е огромно коренище и при излизането му то ще наруши страшно голяма част от почвата и живота в нея и въобще микроклимата в тази лиха, който е важен. Не трябва да го нарушаваме, така че пазете ги тия неща, не стъпвайте вътре и така. Тук имаме нов казус. Ето, това е латинката. Тя е, нали, в леглото. Тя беше в някакъв вегетационен период. Цяло лято заради жегата, но сега очевидно
Много ѝ харесва и както виж, тя е огромна, здрава и цъфтяща. И тъй като аромат, който се носи от нея, качеството на листата в момента са великолепни, няма как, нали, да я наруша. И както виждате, около нея, под нея има корена на тиквата, който сме отрязали. Но той е вплетен в растението. И за да не нарушим това растение, защото ако извадим този корен, това нещо заминава и то няма да се възстанови. Това, което ще направим, е да го срежем там, където вече няма връзка с цветето. Аз съм го срязала, за по-лесно да го покажа. И вече оттам ще почистим кутичката, оставяйки латинката да бъде още малко, защото определено има много живот в нея. Вижте тук за какво става въпрос. И какви прекрасни цветове. Много добре. Пазете ги тия неща. Да. След като приключихме с тиквичките, имаме и друго легло. Това с чушките и патладжаните. Сега, тук е малко по-сложно. Тук оправяме, аз оправям стените. До година ще има голяма промяна. Сега, те патладжани имат още бая патладжани по тях. Просто честно не знам доколко те ще успеят да се развият в това по-студено време. Сега, планът е: режа чушките, както рязахме тиквичките. Чистя тревата около тях и оставям патладжаните за още известно време, като около тях ще си наръся ръж. Нали така? И после просто ще отрежа патладжаните в основата, както другите неща. Тя ръжта вече ще си е поникнала. Същото ще направя и с тази лиха с доматите, които вече отдавна са заминали. Тя ще да е много успешна лиха, но майка ми много обича да полива. А пък тези домати, те не обичат да ги поливат и тя малко ги преполива. Значи, аз там се по-рошава, но ще ми прощавате, тъй като вече напредвам в почистването на лихата с чушките. Исках да ви покажа защо толкова да сложиш едно така дърво, да гни в земята, е доста готино. Сега, ако изберете да правите лихите си от дървета, имайте предвид, че около 4-5 години нещата започват да изглеждат и така. И ще трябва да ги смените. Но цялото това дърво, то е изгнило в тази почва. Какъв е голям. Която, както виждате, тя е извън леглото, но е... Вижте колко е рохка. Тук е пълно с животинки, които аз се изплаших заради моята инвазия. Но трябваше да оправя тук, тъй като тази пролет ще правя дълги лихи от тук до там. И тези гради ще се подменят, така че малко ще им наруша живота. Въпросът е вътре да не нарушаваме живота. Та, вижте, когато гният, те се разлагат. По този начин. После идват ядат си ги разни неща, червичета, други глупости. Вижте какво се случва. Страхотно е. И най-вече гъбите. Гъбите обичат разлагащи се дървета. Това всичко е мицел, микориза. Ох, гледайте как този. И това е гаранция за успех, така че оставяйте си разни неща да гният в почвата. Дървета. Това е когато правите високи лихи или легла, тип, ще ви ги покажа на една схема. Винаги вътре основата се пълни с дървета, сухи, подобни дъски, клони, неща. Те се разграждат много бавно, наторяват почвата много дълго и са изключително полезни. Един от основните принципи, които следваме, е, че всичко от градината се връща в градината и когато ви трябва нещо, с което да наторите почвата или да я покриете, винаги може да използвате културите, които са били засадени в нея, стига те да не са, примерно, с твърди стъбла. Тиквичките просто ги накълцвате и можете веднага да застелете леглото с тях. Ако не искате веднага да съдите, така го предпазвате от треви и от корозия.
Изключително полезно да се научите да правите тези неща. А тук виждаме, че когато не притесняваме почвата, наистина градината гора започва да бъде градина гора. Връщат се гъбите, само вижте наоколо какво е. Това, което правим с зеленото торене, е да върнем обратно хранителните вещества в почвата, като различните култури, които може да използваме, имат различна функция. В това легло ви показвам само ръж. Ръжта наторява, вкарва много азот. Докато го правя, има и други неща за вършене. Изведнъж просто виждам, че много големи репи дайкон, които трябва да бъдат извадени. Станаха малко със странна форма, но мисля, че това е заради сорта, тъй като самия сорт се казва Агата. Доста вкусен, слабо лют, но както виждате, тумбести, не особено прави корени, но пък страшно родливи. По някаква неземна грешка се оказа, че съм засадила страшно много тот сой или каквото е това в момента китайски спанак. Никой не знае. Бяха 3 различни пакетчета, китайско зеле, бок чой и още нещо беше, но поникна от всички семена, поникна само това. Нямам идея как така. Но нямам китайско зеле, имам дайкон, нямам напа кабич и сега моето кимчи не знам какво да го правя. Това ще стане на кимчи, ще ви кажа за резултатите по-късно. Като цяло гледам просто да се забавлявам. Малко последно финално обиране на някои неща в почивката. Аз много често някой като ми каже, че малините са летен плод и така се чудя, защото при мен малините започват от септември до декември. Това е най-активното им време. Така че, да. На следващия ден, това, което трябваше да започна, е следващото легло. В него бяха пипера и пътладжаните, като пътладжаните още не ги бях изрязала. Тук слагам нов микс за зелено торене, който открих в интернет, защото в някои легла имам засилено присъствие на нематоди и трябваше по някакъв начин да ги потисна, както и плевелите. Търсих синап, търсих пролетна ръж, но тъй като семената за тях някои не толкова лесно се намират, примерно пролетната ръж, и цената им спрямо количество беше така по-значителна. Попадайки на този микс, реших да го изпробвам, тъй като цена, количество изглежда добре. Сместа също от семена е много интересна и любопитно ми е да видя какво ще стане. Никога не съм го сяла, не познавам хора, които да са го използвали, просто го намерих в интернет и решавам да опитам, така че вие ще сте свидетели на това, което ще стане. Първо почистваме леглото, както с тиквичките. Изрязвам всичко до корен. Растенията, част от тяхната шума без таблата могат да се компостират. Разбира се, винаги компостирайте растения, които не са болни, нямат по себе си гъбични болести, акари или нещо подобно. Това, което правя в случаите, в които нямам компост или излишна пръст, а вече съм разрохкала от трева или нещо, е да събера пръст от горния слой. Никога не копая, т.е. не повдигам почвата в лехите. Това, което събирам, са може би първите 2 см от пръста отгоре, за да мога да поръса семената, но нищо повече под повърхността на почвата. И то само в случаите, в които нямам излишна пръст, както в това легло. Това е сместа, която виждаме. Ето го и количеството. Изглежда добре. Пак казвам, заедно ще станем свидетели на целия резултат. Просто много ми е интересно какво ще стане. До сега винаги съм била доволна от 100% ръж, но тя не потиска до такава степен нематодите, а ми се иска малко да взема наистина да се оттърва. Другото, което слагам с тези семена, но не показвам в клипа, е семена от тагетис. Както виждате, тагетис имам богато навсякъде в лихите. Те потискат доста нематодите. И е хубаво да присъстват и в зеленото торене. Тези всичките неща не че ги прогонват за винаги, но ги потискат навътре в почвата и по някакъв начин спомагат в следващия сезон да не е толкова натоварено от към тях. Най-много вредят на доматите и пипера. Поне в моята градина доматите страдат. Тук навсякъде има лук. Така че тук ще стане много гъсто скоро. Тук има още бебета марлуки.
селина, спанак, който пожълтява. Може би много влага. Трябва да ги завия. Тук са зелките. Имам зеле за първа година. Успявам да заваля. Чувате ли го? Тези листа ще ви трябват. Аз лично си събирам всяко едно листо. Но, ако няма да ги слагате в лихите, оставете ги на натура в градината. Мен ми трябват само за лихите. Това не е задължителна практика, когато си сеете ръща или останалите семена, но в този случай тези листа на мен ми помагат птичките в момента, примерно, да не ми изкълват семената. Да се разхождаш по полянката след лятото е наистина интересно. Откриваш колко много различни неща са поникнали. По това време вече гледам да не кося. Аз отдавна не кося, защото август то е толкова топло, че няма смисъл. Има много билки, както виждате. Огромна турфа. Бял равнец. Много и на други места. По-мъничък. Сега трябва да оправя и ето това легло, където тук имаше картофи, после имаше домати, което не е най-доброто нещо на света. Преди тук нямаше нищо. И това е една много хубава глава с... Гледайте, много е красив. Така, значи, тук съм извадила всичко. Почистила съм и съм завила с сено. Това е докато засея семената за зеленото торене, което ще стане сега. По същия начин мога да подготвя още лихи и смятам, както направих тук една нова странична лиха, смятам ето тук да има още една с синколюбиви. Общо ето, както виждате, разраствам лихичките и пространствата. Тук вече има достатъчно, но някак ми се искаше и от тази страна да има зеленчуци. Още не съм го измислила. И както грее, човек няма да помисли, че преди малко валя. Много е красива есента. Най-красива е с спокойствието ти. Спокойствие, защото лятото всички са мега разцепени. Тук другия път ще има още много грах. Значи този грах може да се е дори седмица-две по-рано. Ако не ги бях вардила тия краставици. Да. За до година. И остана това легло само, като замислям още няколко лихи. Ето тук. Под смокинята. Има страшно много място, което не се използва. Под този нар. Тук са... Сега да се изчисти. Ще го видим. Това са малините, които съседите ми убиха с рандъп. Ей тея, дето, както виждате, съм ги скрила, защото то... Как да ги гледаш? Хубава си есенната градина. Даже много.